Бисмиллахир-рахманир-рахим. Намираме се в третия ден на месец Рамазан. Месецът, който ни кара да бъдем сами със себе си, да проверим вътрешните си нагласи, да проверим мисленето си и да можем да разберем дали попадаме в плен на нашите илюзии. Днешната история е свързана с човек, който работил в един голям хипермаркет. Той отговарял за хладилниците, като много стриктно вършил своята работа. Бил запознат до подробности как работят тези големи съоръжения. Един ден, в края на седмицата, решил да провери как работи един от големите хладилници на този магазин. Когато влязъл и застанал пред таблата, усетил, че вратата се затваря зад него. Но докато отиде до вратата, тя вече се е затворила и в този момент той нямал как да излезе. Като добър специалист, знаел, че човек би издържал в този хладилник само 3 часа, защото температурата, която поддържал, била толкова ниска. Тогава той се втурнал и започнал силно да бие по вратата, викал и крещал, но поради това, че е било края на работния ден, в края на седмицата, никой не го чул. В този момент започвал да си представя по какъв начин той не може да издържи цялата тази студ, изпаднал в ужас, започнал да хленчи, започнал да влиза в ужас и всичко това го накарало да се отчае до такава степен, паднал, припаднал и за съжаление починал. След 3 дена, в понеделник, когато дошли другите работници, отворили хладилника и намерили човека в това състояние. Оказало се, че хладилника е бил изключен. Не е работен. Но следствие на своята илюзия и на своите представи, човекът изпаднал в такова отчаяние, че загубил възможност и сили, за да може да оцелее. Много често ние попадаме в така наречения хладилник на илюзиите или на нашите нагласи и представи, които много често нямат връзка с истинското положение, в което сме. В месеца на Рамазан ние тренираме точно това, да се отдадем на Аллах и да оставим Той каквото е решил за нас, това да се случи. В никакъв случай да не попадаме в плен на нашите илюзии. Другия момент е, че когато искаме да преценяваме нещо, винаги трябва да се допитваме до хора, които са по-опитни, до хора, които са по-знаещи и никога да не оставаме само на нашите преценки. Благодаря ви. Ассаляму алейкум ва рахметуллахи ва баракатух.